Искам да кажа, двама, трима и повече звънят, даскале, искаме твоите сортове. Ще ви обадя, моите момчета, всичко ще ви обадя, как ги вади баща ми и сега аз продължавам. Сега ще кажа как се вадят семена от тези сортове, старите, не хибридните деца продават, старите сортове, розова магия, билско сърце, варненски идеал. Тези ги варя аз. Как ги варя? Сега като зрей, схващам един парцал, вържа го на корена, има 2 доматите хубави. Минавам през 10 корена, нататък, друго хубаво, вържа и там. На другия ред вържа, на третия, четвъртия, само хубави. Като станат много червени, вече ги бира се на кофа, реже ги на 2, с една лъжица. Грибвам деца семките, слагам във вода. Грибвам, слагам вода. Всичките те им вадя семето, промивам ги и ги слагам на един картон, може и от кутия за бомбоните, че има украйчено, слагам на книжка да и си изсъхнат. 2-3 пъти може да миете семките те на дъното оста с лъжичка, а те ги вадя. Пак за лютата шипка, 100 години жулунска шипка. Сега като зрей, оставям пак хубави дълги шипки, ниже ги, навърва ги оставям на сянка на сайваната и декември месец вземам чушки, макам и опашката, изтърсвам ги за сеяне. Декември ги сея, защото бавно никнат, бавно растат. Декември трябва да се засеят, да излезе с доматото и той. Тъй вадя семената, от години от баща ми ме е научил. Има и друг вариант, по-рано вадях, слага една щайга хубаво домати в кофе, само да се окисли и като го фана, тъй цялото се развалило, с ръце го стискам, семките падат долу, пак ги промивам, суша ги и ги слагам в книга и ги увивам и тъй, с конец, може с канап, може с ластик, да седят у гардероба, пише и годината, да ги бъркам. Това мога да кажа, като има други въпроси, пак ще отговоря, много ми приятно да си дам моя опит. Той е моя опит, има и други опити, кой където иска да изпълнява.